Здравейте! В предишния урок се запознахме с разликата между думите sometime, sometimes и sometime и коя дума кога да се използва. Ако искате да се запознаете с урока, кликнете на линка в горния десен ъгъл на клипа. Днес ще разгледаме още две широко разпространени думи – every day и everyday. Every day като две отделни думи означава всеки ден или всекидневно. Използва се за повтарящи се действия. Обикновено every day е свързана с глагол, за който се отнася, като например I read the newspaper every day. Чета вестника всеки ден. She drinks coffee every day. Тя пие кафе всеки ден. И още един пример. I promise I'll do my homework every day. Обещавам да си пиша домашните всеки ден. Обикновено every day се използва в сегашно просто време. Ако искате да си го припомните, кликнете на линка в горния десен ъгъл. Everyday като една дума е прилагателно и означава рутина, ежедневно или обичайно. Обикновено се използва за изразяване на нормални събития от нашето ежедневие. Също така, everyday често е свързан с съществително, за което се отнася, като например everyday habit, което буквално преведено означава ежедневен навик или само навик. Ето и няколко примера. Tom has a new jacket for everyday use. Том има ново яке за ежедневието или за всекидневно ползване. I have to do my everyday exercises. Трябва да си правя ежедневно гимнастика. И още един пример. A situation like this is part of my everyday life. Ситуация като тази е част от моето ежедневие. Нека да си припомним. Every day като две отделни думи се използва в изречения, в които говорим за повтарящи се действия. Например, I must go to work every day this month. Трябва да ходя на работа всеки ден този месец. А everyday като една дума се използва за изразяване на нормални или банални събития от нашето ежедневие, като например Going to work is a part of my everyday life. Ходенето на работа е част от моето ежедневие. Вече знаете каква е разликата между тези две наглед еднакви думи. За да затвърдите наученото, можете да направите безплатния онлайн тест, който ще откриете в описанието под клипа. Не забравяйте да се абонирате за канала ми и да кликнете на камбанката, за да получите известия за новите лесни уроци по английски език. Успех!